Абсолютно твърд, истински лирически ас, оригинален класик като знака на Адидас. Вербален алкатрас, подземие шанаджийско, уникален захлас, дава предимство исполинско. В лирически аспект съм космически аскет, универсален, точен кавалерийски мускет. Езикът боен арбалет, умът ми военен стратег, универсален кадет с интелект на префект. Идва лято, укусявам всеки стрък от моите мисли, капитан Кърк, далечните планети стават близки. Емсите, що ме видят, сигнализират. Мейдей, огъвам вселената, време ватопка на червей. Мъдър като Софокъл, дълбоко като потънал Созопол, астролог с бинокъл. Виждам всичко наоколо ти мен, не. Подземието има перископ, взимам ти всичко. Всичко с който играеш белот, японска стомана обков, новия меч е готов. Ако си войме Уедър, аз съм Серафим Тодоров. Старая се да съм спокоен и гоня златна среда, но думите ми те поглъщат като блатна мъгла. Затова ела на 15 май в Mixtape, където ще бъдем гости за първа година на Back to the Unity. Аз и DJ Акаша, салют към всички замесени, ще се видим там.